Здравейте, приятели! Днес ще ви поздравя с една песничка, която представлява пълна измишлетина. Но не съм измислила аз, а великият Чарли Чаплин в неговия филм Модерни времена, тя звучи ето така. Сетен лати са <съква> флоре, жен паса каторе, жен паса каборе, до La spinache oh la bouche cigarette fond t'appelle, qui pacallin qui la to la qui la toie signor P laslla taximita, lusion taximita, l'osion ta sous tula la tout la Да, приятели, това е абсолютно измислен френски язик, но това може да го изгра, изиграе и изпее толкова невероятно само великият Чарли Чаплин. С ново настроение ви оставям само до утре с още хубава музика.